Здравейте, прекрасни момичета и момчета! Как сте? Днес се включвам с една много сериозна тема. Сериозна и изключително интересна. По пътя на нашето осъзнаване, с всички въпроси, които си задаваме и отговорите, които си даваме, е добре да помислим и за това, кои сме ние, като част от системата аз и моите родители. Родителите са изключително важни за всеки един човек. Родителите са тези, които са ни дали живот и за това ние следва да ги уважаваме. Има много хора, които обвиняват родителите си. Има много хора, които не могат да простят на родителите си. Има много хора, които идеализират родителите си. А нашите родители, прекрасни момичета и момчета, са обикновени хора като нас. Обикновени жени и мъже, които правят най-доброто от себе си във всяка една ситуация. Също като нас. И когато сме възрастни хора, е добре да си дадем ясна сметка и осъзнаване кои сме ние и какви са нашите мечти и желания и да ги разделим и отделим от мечтите и желанията, които нашите родители са имали за нас. Има теория, според която преди да се роди, всеки човек, всяка една душа избира родителите си. Сигурна съм, че сте я чували. Някои от вас вярват повече в нея, други по-малко, но при всяко положение е факт, че всяко едно малко дете се ражда не случайно. Душите избират при кои родители да отидат. Така че нашата душа е тази, която я е избрала. Майката носи в утробата си детето 9 месеца. И това е изключителен феномен. Феномен в природата. Феномен, при който две души се намират в едно тяло. Душата на мъничкото бебенце и душата на майката. В целия този период те се намират в едно тяло и са едно цяло. Душата на бебето чувства всичко, което чувства майката. Ако майката се чувства щастлива, ако тя е обичана и обичаща в този период, ако тя е спокойна в ежедневието си, спокойна за здравето си, то всички тези прекрасни чувства, чрез лимфата, чрез кръвта, усеща и мъничкото бебенце. Често обаче по една или друга причина не е така. Понякога е заради здравословни причини, понякога е заради други обстоятелства. Майката може да не се чувства обичана. Възможно е майката да не обича партньора си. Възможно е тя да има финансови проблеми, да има проблеми с това къде да живее, такива съвсем битовизми, които да дават доста стрес в нейното ежедневие. И този стрес се чувства и от душата на бебенцето. Затова голямо значение за живота за напред е какви са чувствата и емоциите на майката по време на бременността. И не само чувствата и емоциите. И храната, всичко с което тя се храни, отива в бебето. Всичко, което тя пие или не пие, отива в бебето. Всичко това, което тя пуши или не пуши, отива в бебето. И първата сепарация, първото разделение е моментът на раждането. Ето тогава двете души са в две отделни тела. Това е принципен стрес и за едната душа, и за другата. Първия път в живота на разделение. Първи, но не последен. Втория момент на сепарация на разделение е когато бебенцето стане около 1 годинка. Тогава обикновено то прохожда.
и с самия физически акт на ходене започва да се отделя на сантиметри, на метри от майката. Моментът е изключително важен във връзка с това дали майката ще бъде по-спокойна и ще позволява на детето да се отделя от нея, или по-скоро ще бъде тревожна. Ако майката е любяща, обсипва бебенцето с милувки, гушка го, то тогава цялата тази първа година показва на душата, че светът е едно безопасно място, в което е страхотно да бъде жив всеки един ден. Ако обаче майката по различни здравословни проблеми, или ако е в депресия, или ако има някакви финансови проблеми и се налага да ходи всеки ден на работа и бебето стои самичко, това са първите моменти, в които се изгражда чувството на самота и чувството на отхвърленост. Такива дечица и въобще възрастни след това в целия си живот търсят вниманието и грижата на майката, само че след това като възрастни просто го заместват. Не като внимание и грижа на майката, а внимание и грижа от околните. Когато детенцето стане на годинка и започне да ходи, много важно е отношението на родителите. Ако непрекъснато казват не дей ще паднеш, не дей ще паднеш, то тогава се посяват първите семенца на страховете. Не отивай там, баба Меца ще те оплаши. Не отивай, там е тъмното. Изключително важен момент за целият живот на човека. Със сигурност майките и татковците го правят от най-доброто си чувство и с идеята на голямата си любов. Те вътре в себе си имат този голям страх да не би да се случи нещо с тяхното детенце и за това го предупреждават. Честите предупреждения обаче показват на малкото дете, че светът въобще не е безопасно място, напротив, че има опасности навсякъде и след това дори и като възрастен, човек продължава да вижда тези опасности навсякъде. Например в тъмното. Следваща голяма сепарация между детето и неговата майка е около 3 годишна възраст. Обикновено на тази възраст децата започват да задават много въпроси, да бъдат много любопитни и да имат много желания. Желанията могат да бъдат за купуване на играчки, но могат да бъдат и съвсем други, да отидат до някъде, да пробват нещо ново, като например да скачат в локви или да бъдат целите в као, просто да пробват различните неща от живота в своето обкръжение. Тук отново е важен момент, защото реакцията на родителите предопределя доколко душата и човекът след това ще продължи да желае и да мечтае. Ако майката непрекъснато казва, ама стига си питала, ама стига да знаеш, ето това е позволено, това не е позволено, ама престани да ми задаваш въпроси, е твърде вероятно тя да го прави, защото е ангажирана в момента. Трябва да сготви, пък не е изчистила, пък трябва да се оберат доматите, примерно да се направи туршия. Но това показва на малкото дете, че не е добре много да искаш и да желаеш и да мечтаеш. Че мама ще те обича повече, ако не искаш непрекъснато разни неща. Интересна мисъл, нали? За едно детенце обаче тя е абсолютно реална и загнездила се на подсъзнателно ниво е твърде вероятно да остане за цял живот. Около 3 годишна възраст децата трябва да бъдат максимално подкрепяни в своите желания и в своето любопитство да опознаят света. Следващата сепарация, следващото разделение около 7 годишна възраст. Знаете, децата на 7 годишна възраст отиват на училище.
вече се сблъскват с по-различен свят. Те вече са достатъчно големи, достатъчно така емоционално стабилни, за да започнат да учат нови неща. Така на 7, на 10 дори годишна възраст, всъщност е нормално децата вече да имат други авторитети. Друг авторитет, освен майката. Този авторитет може да бъде госпожата в училище, учителката. Може да бъде някоя леля. Лелите много така са обичани от децата. Може да бъде приятелка. И тогава майката трябва да има умението да пусне малко юздите. Т.е. да позволи детето да има друг авторитет. Какво имам в предвид? Имам в предвид, например, ако 10 годишната Рая се прибере и каже, че си е купила една страхотна пола, дето госпожата й е казала, че просто изглежда страхотно с нея. На мен дори да не ми много харесва, е добре или да си замълча, или просто да кажа, че на мен не ми харесва страшно много, но след като на нея й харесва, ще се радвам да продължи да я носи. Някои родители обаче биха реагирали: какво си се облякла тук, на какво приличаш? На циганка си се направила или не знам, нещо подобно ми хрумва в момента. И просто не позволяват на децата да имат друг авторитет, освен тяхното мнение. Тогава и до възрастни те продължават да се допитват до тях, дори да не се допитват, как да кажа, с думи, в мислите си и в емоциите си, непрекъснато да действат от тази мисъл. Дали мама ще одобри, дали тата ще одобри. Последният важен период в развитието на детето и на човека е по време на пубертета. Пубертета е специфичен период, труден за някои семейства, защото това е периода, в който вече има други авторитети, в който детето се опитва да отстоява себе си. И това е момент, в който е изключително важно да се прояви доверие към детето. За много родители това е период на максимален контрол и стягане на нещата. Контрол от родителите към децата трябва винаги да има, но следва да има и доверие. Тъй като в периода на пубертета децата вече започват сами самостоятелно да взимат своите решения. И ако те сами не се научат да взимат решенията си в тази възраст, то тогава в живота им след това е твърде вероятно други хора да взимат решенията вместо тях. Визирам до една възраст техните родители, след това техния партньор, техния шеф, примерно, техните колеги дори понякога. Вие знаете, че за да бъдеш осъзнат и за да бъдеш щастлив, то тогава трябва сам да взимаш своите решения и сам да преследваш своите си цели. Не целите и мечтите на останалите, а своите цели и мечти. Така че периодът на детството е изключително важен и целта на това видео е да помислите за вашето детство. Да, вероятно някои от вас ще си дадат сметка за това какви родители сте вие в момента и какво бихте могли да направите по-добре или да бъдете по-добри към вашите деца. Моята идея обаче е да се върнете назад към вашето детство и да си спомните такива моменти. Тези основни моменти на сепарация, на разделяне, за които ви споменах. Имате ли спомени за някои от тях и какви точно са вашите спомени? Наблюдавайте себе си в следващите 2 дни. Темата, която започвам днес, е изключително, както казах, важна и интересна за емоционалния баланс на всеки човек. В следващото видео ще продължа по нея с това как да простим
на нашите родители, ако ги критикуваме за нещо, че примерно майката е била твърде контролираща, пък таткото е пил много, за това, че понякога са ни ударили или за това, че понякога не са ни позволявали да следваме собствените си мечти, за да продължим уверени напред, е важно да се изясним с миналото си. Нашите родители са неделима важна част от нашето минало. Очаквам вашето споделяне, дали темата ви се струва интересна и моля ви да помислите по въпроса. В основните моменти на сепарация, какви са вашите спомени? Очаквам обратната ви връзка. До скоро!